Здравейте! Днес ще направим опит за кондензация. За целта ни са нужни електрическа кана за затопляне на водата, метален съд за по-бърза топлопроводност, което предварително сме изстудили, и малко съче за събиране на вода. Слагаме металния съд върху каната и я включваме. Сега каната ще загрее водата и тя ще започне да се изпарява. Парата ще докосне охладения съд и ще се охлади, ще се превърне в водни капки и ще ги съберем в топлия съд, да докажем черна кондензация. Сега събрахме вода, което доказва черна кондензация. Благодаря ви за вниманието.